По-традиционно, но пък не по-малко романтично е второто ни предложение. Това е първата постановка на Казанова в театър "Сълза и смях". Режисурата е на Диана Добрева, позната повече като киноактриса. А първият български актьор, който влиза в образа на прелъстителя, е Владимир Карамазов. След филмовите образи на прочутия любовник с Елейн Делон, Доналд Съдърленд, Хит Леджер, доста трудна ще е задачата на родния Казанова. Владо Карамазов трябва да премине през страстните полета на неустоимия прелъстител, поет, философ и магьосник. Ако в утринта имаше забрава, колко хубаво е да си влюбен. Диана Добрева построява своята версия върху многотомните мемуари на италианеца с идея нахлува още при турне в карнавал на Венеция. Дали тук Джакомо ще намери истинската любов? Успява да я намери, но успява да я намери някакси в смъртния си час. И това, което аз смятам, че Казанова се отличава изключително много от Дон Жуан, е, че Казанова не е ловец, прелъстител. 8 жени преминават през сценичната история на Казанова, докато в живота му те достигат 122. В спектакъла се намесва и рускиня. А защо сред завоеванията няма българка? Защото мисля, че Казанова все пак не е успял да срещне българка. Не му е минал пътя през България, докато той е бил в Русия, бил е в Петербург. Казанова и тук ще търси изгубения рай. След всеки върховен миг на наслада ще се насочва към нови ловни полета.